Приятели, сега ще ви представим една доста уникална рецепта. Палачинки от течна сметана. Точно от тази сметана ще направим палачинки. Ще я разбием и с малко прясно мляко. И пак ще сложим кафе сметаната, полската, на пах. С нея става по-хубаво. Ето 2 яйца. Това рецепта ще използваме 2. До сега ви показвах да са едно. Гледате рецептата. Течна черна сметана, палачинки. Палачинки с течна сметана. Гледайте внимателно. Както виждате, това се върти. Готово. Слагаме сметаната, за да направим повече. Смотрите, че е много слабо, що така бе. Ето, тази доза ни е достатъчна. Но за да не ни се сгъсти, прибавяме и прясно мляко. И ето я. Видите? Това е рецептата с палачинки от течна сметана. Както видяхте, сложих и тази полската сметана да направи всичко по-вкусно. То ще има вкус, да. Не трябва много да се разбива. Слагаме брашното. Малко брашънце. С това време слагаме тигана. И сместа за палачинки от течна сметана е готова. Тази сметана се слага за гарниране на торти на такова, но става и за палачинки. Както виждате. Идеално е за палачинки. И тази сметана. И още малко брашънце. Се нуждае. Ще набукнем, както за 100 яйца. Това е редко, това се получи от млякото. Това е достатъчната доза. Сега ще замесим на палачинки от течна сметана. Както виждате, кафваме йойо малко. Сега не го сложихме да се напича. Ето я сместа палачинки от течна сметана.
Но за да посиме малко вкуса, то си има захар в тая. Много малко е. Ето захар. Служихме. То си има в нея, но за да посилите малко вкуса, защото външното губи вкуса на самата сметана, захарността й. Ето е сместа. И бакалката заменяме с челпак. Ще има уникален вкус. Това е много идеален начин да изненадате вашите гости. Палачинки от течна сметана. Тази рецепта е специално моя. Повал съм я. Каналбална хубава палачинка от течна сметана. Без други неща. Представям ви тази рецепта, за да я запомните. Не е сложна. И всичко наред. Видяхте какво служих. Можем да преповторим. Так, това е течната, полската сухата кафе сметана и може бълчово пресо и някое друго. Палачинката ни стана за обръщане. Но защо имаме проблеми? Не знам. Много крехки стават и се разкисват. Ама нищо, другите няма да са ни така. Както видяхте, това са палачинките от кафе от течена сметана за торта. Много крехки стават и трябва да се чака малко повече време, за да се изпече. Почна да ми лише нехубаво. Другата няма да ни стане така. Ето това е палачинката от течена сметана. Ако не сте знаели до сега, сега вече знаете. Уникална е тази рецепта. И решихме да ви я представим, защото и за мен си е специална тя. Готова е. Малко ни се разкъса, но няма нищо. Сега втората ще ни излезе по-добра. Ето я. Видите отечената сметана, палачинката как изглежда. Това е всичко от тази рецепта. Представих ви аз, Николай Манев, мистерия. Представете и на ваши приятели. Изненадайте ги. За вас е.